Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Да, здравословната увереност и самоуважение. Когато ги има вътре в нас, когато дълбоко в себе си ние можем да стъпим на тази здравословна самооценка, на тази здравословна увереност и уважение, тогава това се превръща в онзи фокус, онази вибрация, която ние перманентно излучваме от нас. А когато човек излучва здравословна, подчертавам, увереност и самоуважение, той излучва точно такива сигнали към Вселената, в резултат на което той започва да привлича успеха и успешни неща в живота си. И точно обратното. Ниската самооценка, ниското самочувствие, комплексите обикновено са тези, които отблъскват успеха от нас. Обаче, тук е много важно да направя едно изключително здравословно разграничение. Говорим за здравословна увереност и здравословна самооценка, за ясна представа за мястото, където се намираме. Защото има едни хора, които много държат непременно да демонстрират своята самоувереност, да демонстрират своето самоуважение и така чувството колко са здраво стъпили на самите себе си. Но за мен това винаги е явен знак, че колкото повече човек има потребност да демонстрира своята увереност, толкова по-неуверен всъщност той в живота и толкова по-пълен с комплекси. Така че тук говорим единствено за здравословната увереност и самоуважение. Една наистина много ключова тема, особено за хората в нашата много специална, прекрасна и слънчева групичка, защото съдейки по себе си, аз съм човек, който е израснал и не е имал щастието още в самото си детство да израсне с една висока самооценка, да израсне уверен в себе си, уверен в нещата, които е добър и в които не е съответно. Налагаше ми се постепенно в годините да започвам да изграждам тази здравословна, вътрешна, дълбока и качествена, центрирана самооценка към самата мен. Знам колко много ми е пречило това, знам колко много ниската ми самооценка и неспособността ми да погледна отстрани себе си и да оценя своите силни страни и да си дам ясна сметка кои са и слабите ми страни. Това мое неумение много дълги години през живота ми наистина ми пречеше да се чувствам добре, да изживявам свободата, да имам способността да заявявам себе си, да не се клатушкам толкова между чуждите мнения, които ми дават хората, а все повече да стъпвам върху самата себе си. И колкото повече започнах да изграждам тази стабилна увереност, тази здрава самооценка, толкова повече започнах да усещам как това наистина беше една чудесна основа за трансформация и на живота ми към добро. Защото дори когато ние се опитваме да демонстрираме своята увереност, когато вътре в нас излучваме ниска самооценка, ниска самоувереност, Вселената го лави и тя откликва именно на тези сигнали. Не е лесен този път, в който човек да започне да изгражда тази самооценка, но това е нещо, което истински си заслужава, истински си струва човек да му посвети малко време и енергия, защото това нещо после се превръща в онази точка на привличане, в онази нова точка на привличане, която започва да привлича успеха във всички аспекти. Много често, когато човек си каже, аз не съм достоен, за да открия идеалната половинка в живота си, с какво аз съм толкова съвършен, че да мога да привлека в живота си точно толкова прекрасен човек, колкото купнея и се нуждая. Аз с какво съм толкова добър като личностни качества, като качества в работата, с която се занимавам, че да мога малко по малко да израствам в своята работа и мой шеф да оценява истински моите качества. Дали аз съм добър родител? Всички тези въпроси, които непрекъснато си задаваме, достойни ли сме, заслужаваме ли нещо добро да дойде в живота ни, те се случват на едно много, много дълбоко подсъзнателно ниво. И именно там се случва това преподреждане на вътрешните пластове и това преподреждане вътре в нас. Как обаче?
всички знаем колко наистина е ключово, колко наистина е жизненно важно, защото ние усещаме как ниската самооценка и неувереността ни, тя буквално ни кълтушка, като една лодка, която се оставя на вятъра и на теченията да я водят където намерят за добре. Вместо когато човек стъпи лекичко и здравословно върху себе си, да може той сам да гради посоката, да търси и да избира посоката на собствения си живот. И ето тук е големият отговор. Аз наистина винаги се вълнувам от въпроса как? И наистина се опитвам да бъда максимално полезна в това как. Да, всички знаем колко е важно, всички усещаме как тази неувереност буквално ни дърпа надолу и назад, буквално ни държи да буксуваме на едно и също място. Обаче въпросът е как? Как да стигнем до дълбините на подсъзнанието? Как да направим това вътрешно подреждане по един много-много фин и нежен начин, без особено съпротивление? Защото всички знаем прекрасно, че когато се опитаме на съзнателно ниво да започнем на мускули, да изграждаме някакви качества в себе си, това съвсем не се случва. И готов ли си за голямата новина? Защото имам феноменална новина и знам, че на повечето от вас безкрайно много ще им хареса това, което ще ви кажа сега. Готова съм с една уникална медитация. Тя ми отне много дълго време, защото е изключително прецизна, изключително специална, изключително ключова и фундаментална за повечето хора, които са финни, които са по-деликатни, които не са израснали с хора, които безкрайно много са ги подкрепили и за които да имат самочувствие, да бъдат уверени в себе си, не е естественото им състояние. Наистина се получи нещо изключително. Нещо, чийто резултат вие вече сте се уверявали стократно, ползвайки всички онези практики, които съм създала и които наистина правят истински чудеса. Ето я, тя е съвсем топла-топла. Показваме как изглежда. Разбира се, тук тя ще бъде огледално. Знаеш защо? Ето така изглежда практиката. Медитация за увереност и самоуважение. Изключителна техника. Отнеми доста дълго време, за да мога да я направя истински въздействаща на дълбоко подсъзнателно ниво. Практиката наистина е изключителна. Това е обложката на практиката. Разбира се, прекрасната художничка Евгения Войнова отново се погрижи, за да имаме най-красивата възможна визуализация на онова, в което ще се впуснем всички заедно. Темата е много-много ключова. И точно за това имам още една новина. Изобщо не съм само с новината за прекрасната нова медитация, от които всички ние ще започнем да се възползваме и която наистина на едно много дълбоко ниво вече знаеш как работят тези практики, ще започне да ни преподрежда и като по чудо ще усетим как наистина стъпваме върху себе си. Но ето я новина номер 2 и тя е невероятна и нямам търпение да ти я споделя и нея, защото за всички тези, които наистина усещат, че имат нужда да работят по тази тема. Че тази тема наистина е един елемент от самите тях, който им обяква, с който малко по-трудно успяват да се захванат, малко по-трудно успяват да формуват вътре в себе си. Ето ти е втората прекрасна новина. Създадох изключителен онлайн курс за самоуважение и здравословна увереност в себе си. Този курс е разделен на 8 видео урока. Всички те са с продължение на повече от 4 часа и половина, колкото един наш истински голям семинар. Само, че това е един истински голям семинар, който е единствено и само по темата за здравословната увереност и самоуважение. По един видео урок за всеки ден. Всеки ден, в който ще разгръщаме един определен аспект от тези неща, за които си говорим, обхващаме темата от наистина всички страни. Много е хубава новината, нали? Знам, че много от вас в момента подскачат от щастие, защото истински ще имаме инструментите, с които да се заемем със себе си. Та, всеки ден ще получаваш нов урок,
в който ще имаш нова гледна точка, ще разглеждаме темата от различни страни, ще обхванем възможно най-много аспекти, ще ти давам задачи, ще ти давам домашни, ще ти давам практики във всеки един ден, така че паралелно на тези видеоуроци, които ще получаваш всеки ден, и медитацията, която наистина е нещо великолепно, и мога да ти кажа, че хората около мен, които я чуха, наистина са възхитени от нейните резултати. Аз самата усетих, че слушайки я последните няколко дни, наистина започнах да усещам в себе си едно различно отношение, здравословно пак казвам. Винаги е нужно да правя тази оговорка, защото аз не харесвам крайностите, не харесвам хората, които буквално са залитнали от едната в другата крайност. Другата крайност също за мен е индикация, че човека всъщност има занижена самооценка, има комплекси и ниско самочувствие и е неуверен в себе си. Така че тук говорим за онзи баланс, който ще започнем заедно с моя помощ. Аз ще ти помагам във всички аспекти, така че стъпка по стъпка да започнеш да работиш по тази тема. Знам колко е ключова за повечето от нас, за хората, които са внимателни, за хората, които са деликатни, за хората, които са финни, за хората, които винаги се съмняват в себе си, за хората, на които им е трудно да поставят и да отстояват своите лични граници, за тези, на които им е трудно да казват не, за тези, на които им е трудно да отстояват време, което да посвещават на себе си, за тези, които им е трудно да се доверят на самите себе си и непрекъснато търсят някакво външно одобрение, търсят съвети от външните хора. Именно за всички тези хора съм се погрижила, така че да имаме цялата палитра, да имаме наистина едно много качествено, много дълбоко влизащо на няколко нива, паралелно да можем да работим, така че да подобряваме и да продължаваме да вървим по пътя напред и нагоре. Защото, прекрасни хора, няма какво да се заблуждаваме. Бъдещето през четвърто в пето измерение, онова към което вече се отправим, онова, което вече се случва, то принадлежи на хората, които умеят да боравят с онази огромна сила, за която си говорихме в миналия лайф и с която разполага всеки един от нас, но не всеки е направил тези енергийни мускули. И колкото повече човек се учи да упражнява своите ментални мускули, да упражнява своите вибрационни мускули, да упражнява посоката, в която да насочва своето внимание, все повече да се учи да избира посоката, в която да отдава тази енергия, която върви веднага след вниманието, човека на новото време е човека, който умее да борави с финните невидими пластове. Тези, които не можеш да ги пипнеш, не можеш да ги хванеш в ръка, но всеки един от вас, който е започнал стъпка по стъпка да върви по пътя, все повече осъзнава каква огромна сила има във всеки един от нас, каква огромна мощ и могъщество се крие във всеки един от нас. Въпросът е, че ние, голяма част от нас, не го използваме осъзнато. Тези закони, за които си говорим тук, тези проявления на вселенските закони, те са валидни и работят за абсолютно всеки един човек. Без значение дали човека вярва или не в тези неща, няма значение. Те работят за всеки един човек. Само че едните хора творят абсолютно неосъзнато, абсолютно по случайност, абсолютно оставени на всичко това, което излъчват от себе си, провокирани от някакви външни и вътрешни фактори, да градят без никаква мисъл, без никаква посока в бъдещето. И другите хора, такива като нас, такива като мен, опитваме се малко по малко да осъзнаваме тази сила, да я упражняваме, така както бихме упражнявали мускулите на физическото тяло. То е същото, да, всеки разполага с физическо тяло, но не всеки избира под някаква форма да се грижи за него, да го упражнява, да го прави все по-силно и все по-гъвкаво. Разбира се, отново без да изпадаме в крайности, отново ще кажа, че аз съм човек на баланса. Това е изключително важно, защото тези закони, които управляват Вселената, те са валидни за всеки един човек. Той е като закона за гравитацията.
без значение дали човек вярва в законите на гравитацията или не, гравитацията е тази, която ни държи здраво стъпили на Земята. Тя не е валидна само за тези, които са примерно малко по-пълнички, а пък невалидна за тези, които са по-слаби, например. Гравитацията е физичен закон, който е абсолютно основополагащ и абсолютно работещ и действен за всеки един човек. Така стоят въпроса и с законите на Вселената, с закона за привличането, с закона на даването и получаването, с умението да даваш и да взимаш, с умението да боравиш със своята чиста мисъл, с умението да я насочваш към нещата, които са ти приятни. И тогава ти знаеш, че получаваш още и още и още прекрасни и приятни неща, които да дойдат в живота ти. Та здравословната увереност и самоуважение. Ето това са две качества фундамент. Това са две качества на нашите дълбоки вътрешни убеждения. И колкото повече човек започне да ги изгражда, така че те да станат дълбоки вътрешни усещания, не нещо, което да изграждаме на повърхностно ниво, на ниво съзнание, защото то винаги стои някъде на повърхността и никога не може да създаде онази картина, към която повечето хора се стремят, а именно да усещаме все по-вече свобода в живота си, да се чувстваме свободни, да се чувстваме центрирани, да се чувстваме спокойни, защото увереният в себе си човек, той се чувства спокоен, той чувства, че нещата са в негови ръце, той чувства, че дори да има моменти на падове, след това в неговата сила е отново да се хване и да се измъкне нагоре, отново да изплува и да продължи напред. Така че тази здравословна увереност и самоуважение ще даде, разбира се, на хората, които имат нужда да допринесат още малко по тази тема за самите себе си, ще донесе още една стъпка, която да направи живота ни във всички аспекти много-много по-слънчев, много-много по-прекрасен и много-много по-стойностен. Това е нещото, заради което сме тук. Да еволюираме с малки стъпчици самите себе си, а когато човек започне малко по малко да променя себе си, то тогава и живота му дава една различна визия, едни различни проявления, едни различни манифестации. Много хубави новини ви казах. Сега, когато приключа лайфчето, с огромно удоволствие ще сложа линкчета, където всеки един от вас може да намери тази практика, също и онлайн обучението по темата, наистина много-много специално. Както казах, повече от 4 часа и половина само с мен, разделени в 8 много-много прекрасни видеоурока, в които всеки ще стигне и ще работи със себе си до там, докъдето чувства, че има нужда, че има потребност в този етап от живота си. Всеки човек се намира в различен етап от живота си. Всеки човек има нужда от различни неща в момента. Аз вярвам, че това е темата в този момент, която изключително много ще така подобри, ще повлияе вътрешното ти усещане, начина, по който стъпваш на теб и така нататък. Ще сложа сега линкчета, когато завърша. И онова, което искам да ти кажа. Вярвам, че това лайфче отново ще те намери в точния момент, отново в момента, в който ти имаш нужда от тази информация. Вярвам, че заедно продължаваме напред и нагоре да изграждаме малко по малко самите себе си. Аз не съм тук, за да ти помогна да направиш живота си по-хубав. Аз съм тук, за да ти помогна да направиш теб все по-стойностна същност. И когато ти направиш теб все по-стойностна същност, когато промениш онези дълбоки вътрешни убеждения и вибрации, които се излъчват от теб, то тогава живота ти в различните му проявления и аспекти, в различните сфери на влияние, със сигурност ще започне да се променя. Така както ти вече безкрайно добре и безкрайно ясно го усещаш. Погрижила съм се, кой докъдето има нужда да навлезе в тази материя, да направи нещо още по-прекрасно, да направи поредната крачка, поредната стъпка. Всъщност, непосредствено след Нова година, ако си спомняш, излезе тази уникална практика,
позитивни утвърждения за всеки ден, която обаче е практика, която можеш да слушаш без да си със затворени очи, без да имаш нужда от тишина, без да имаш нужда да си притихнал или легнал или седнал в удобна поза. Позитивните утвърждения може да се слуша навсякъде, дори когато шофираш, дори когато се разхождаш. Това е нейната ценност. Последната практика преди тях, която наистина изграждаше такива вътрешни характеристики, беше чудото на благодарността в действие. Една наистина много-много ценна и специална практика с много специалното участие на огромната световна оперна прима Александрина Пендачанска. И всъщност ние от миналата година нямаме вътрешна практика, нямаме лична практика, такава с която да притихваме, такава с която да направим още една стъпка нагоре към израстването вътрешното, към шлифоването на вътрешната ни същност. Ето я, горда съм, щастлива съм да мога да служа, да мога да помагам, да мога да открия още един аспект, да мога да подкрепя още една тема, още една, може би, един аспект, в който леко стържете, леко ви е трудно. Готова съм за нещо наистина изключително приятно, нещо много пълноценно, което да се погрижи за всички нас. Благодаря ти, че бяхме заедно и в днешния ден и усмихни сърцето, усмихни очите, вдишай дълбоко, почувствай, че вдишаш слънцето в себе си, независимо дали в момента го има слънцето или не, и наистина се впусни с настроение, с желание, с огромното очакване да преживееш още един медено-меден и дъгично магичен ден. Точно такъв да е денят. Няма как да не ти напомня в контекста на всичко, което си казахме до момента. Ей, прекрасно и слънчево същество! Живота е истински прекрасен. Нека да го изживеем с вдъхновение. До скоро! Вълшебен ден! Чао-чао!